Добре. Добре дошли в моята къщичка. Понеже с някои от вас не сме се виждали много отдавна, ще покажа какво съм направил миналата година и тази година. Сега тук в коридора осветлението е малко слабичко, обаче това е положението. Значи почваме от това, че си прокарах ток до дрешника. И другото е, че си сложих тук една бравичка. Преди слагах долу ключа. Всеки път от ключ за ключ. Вадиш единия ключ, излизаш отвънка, слагаш другия ключ. Така. И сега тук влизаме в дрешника, който има лампа, преди нямаше. И наново съм го правил изцяло. Има и ток даже. И тук са закачалки, дрехи. И с тези плоскости тук съм скрил шахтата. Преди това цялото беше облицовано с вълта. Ето тук съм сложил едно шкафче, върху което преди стоеше телевизора. Сега тук в него има чехли. И така, тук гасим. И отиваме нататъка. Какво правим по-нататъка? Отиваме в кухнята. Така, в кухнята какво съм правил? Първо съм облицовал шкафовете с такова. Все такива неща. Забравих им имената. Второ, ето тук се виждат отсрещните блокове, ама е тъмно сега. Светло тъмно, това е положението. Разменил съм местата на хладилника и шкафчето. Това е хладилника. Тук е шкафчето. И тази година подмених трите кухненски прибора. Това шкафовете се казваше фолио. Да. Значи, какво беше? Подменил съм приборите. Кухненските прибори, печка, хладилник, пералня. И тук друго в кухнята. Да му се не види осветление. Да. Правих на столовете такава облицовка. Бех обикновени прости столове. И аз им уших, т.е. дадах да им ушият калъфи. И ето тук може да се види. Ето един стол, като облицован. Друго какво? Ето тук се вижда този канал, който е нагоре. Прокарах кабелна инсталация за телевизия, идваща от моята стая. И ето тук, ето кабел, дето стърчи там до дръжката на металта. Това е края на кабелната телевизия. Като значи тук имам един извод върху шкафчето, мога да сложа телевизия. И другото е, че си подмених радиото, сега съм с по-модерно радио, което е дистанционно. Ето това му е дистанционното. И така. Иначе тия кръгчета вече са върху хладилника и ромчета. Хладилника си беше чисто бял Hyundai. Защо Hyundai? Не знам. Просто така ми дойде, като го купувах. Хората казват, Hyundai правят автомобили, но не хладилници. И са прави сигурно, защото този хладилник си бръмчи. Как това направи? Така, това беше в кухнята. Сега отиваме в банята. В нея нищо не съм правил. През нея обаче съм прокарал, ето горе се вижда, кабела, който е за кабелната телевизия. Тук се вижда банята, който не е виждал, но таки че осветлението е слабо. Ама сега колкото толкова.
Ето тук може да се видим как снимаме. И така. Сега тук в моята стая какво правих? Да, качих телевизора на стената. Ето го. Преди стоеше на стойка. Тук на този шкаф в края. Ето дето е там апарата за кръвно и телефон има тук. Стационарен естествено. Така, тук на тия шкафове друго интересно няма. Нататъка промених си ориентацията на леглото. Преди беше така, обаче перпендикулярно на тази стена, като изложение беше то се пада запад-изток. Сега съм го сложил нещо от типа на север-юг, ама не е чисто север, а е някакъв вариант. И другото е, че съм повдигнал леглото, тук се вижда задния му край на 10 см, а тук предния край си е на 0. Някъде беше казано, че било много здравословно. Колко е вярно, не знам. Тук на футюела съм си качил лаптопа и се опъвам на футюела, като ето това тук отзад, това кафявичкото. Също си го правих миналата година. Облицовах една дъска, вътре има възглавница и ушиха един кълъв, понеже отзад пружините на футюела са изпуснали. И аз си направих нещо като допълнителна облегалка, като по някой път е завъртан и се опирам направо на дъската, за да си изправям кръста, с който имам проблеми. И така. А ето тук има 3 листчета, които си ги чета всеки ден. Аз обичам тялото си и се грижа всеки ден за него с любов. Аз вярвам в себе си и мога да постигна всичко. Светът има нужда от моята усмивка. И като завъртат, има и други надписи. Ето, аз вярвам в чудеса. Аз обичам себе си всеки един момент. И тук сега ще не мога да го хвана. Всеки ден започвам с топлина в душата си. Така, значи от тук всъщност, ето от тук, ми тръгна инсталацията за кабелна телевизия за кухнята. Тя стигаше до тук, до моята стая, и това, което слиза надолу, до гроздовата шишето, то не е с гроздова с вода, ама има го гроздова, така върви надясно, тук е прозореца, ето го канала долу, под радиатора. Това пак го правих, нали, тази година. Аз забравих тук тия шкафове. Бяха с някакви прости дъски и тях съм ги облякал също в фолио. Облякал или облицовал, не знам точно как. Това тук, обаче това не се вижда много добре. Ето така, горе-долу нещо се вижда. Тук има кантарче. Да се меря килограмите. 68. И малко. Така. И какво казахме за инсталацията? От тук върви зад шкафовете, като естествено съм ги дърпал, за да сложа каналите. Ето тук се вижда, т.е. аз го виждам, но на видеото под радиатора тръбата се вижда каналчето. Върви тук по край библиотеката, по край